Здравей! Щом си натиснал на това видео, то явно нещо в тези пирамиди не ти е станало ясно. Сядай удобно на столчето и слушай внимателно. Обещавам, че до края на това видео ще разбереш всичко за пирамидите и вече няма да имаш никакви проблеми с тях. Да започнем с една игра. Това е задача за най-наблюдателните. Разгледай картинките. Какво е общото между тях? Ще ти дам малка подсказка. На първата картинка виждаш входа на Лувъра. Лувърът е най-големият национален музей на Франция и е най-посещаваният музей в света. Входът е във формата на пирамида, а щом влезеш в нея, се гмурваш в света на изкуството. На втората картинка виждаш една обикновена стъклена пирамида. Ще видиш как с тази пирамида можеш да разлагаш светлината в часовете по физика и астрономия в 7-ми клас. На третата картинка, предполагам вече си се сетил, че се вижда една от египетските пирамиди. За пирамидите си учил в 5-ти клас. Те са архитектурни структури, изградени в древен Египет. Повечето от тях са построени като гробници на фараоните и техните съпрузи. Забеляза ли вече какво е общото между трите картинки? Точно така. Формата на изобразените на тях тела. Всички те са пирамиди. Сега съвсем спокойно можем да си преминем към първата част на нашия урок, а именно пирамидата. Първо, както знаеш, винаги има определение. Пирамидата е тяло, на което едната стена е многоъгълник, а останалите му стени са триъгълници с общ връх. Елементите на пирамидата са следните. Имаш си една основа отдолу, разбира се, основата винаги има основен ръб, околна стена, която пък има околен ръб, а най-горе имаме един връх. Хайде да повторим отново. Имаме една основа, съответно с основни ръбове, околни стени със съответните околни ръбове и един връх. Браво! До тук много добре. Сега е време за малко по-сложно, но пък за теб въобще няма да е сложно. Правилната пирамида. Вече знаеш, че всяка една фигура обикновено я учим така. Например, призма и правилна призма. По този начин учим и пирамидата. Имаме пирамида и правилна пирамида. Я сега да видим какво е това правилна пирамида. Правилната пирамида е пирамида с основа правилен многоъгълник и равни околни ръбове. За да ти е по-лесно да различаваш правилната пирамида от обикновената пирамида, съм ти извадила важни отличителни характеристики. Слушай внимателно и наблюдавай. Първата е, че всяка околна стена на правилната пирамида е равнобедрен триъгълник. Набързо ти припомням, че равнобедрен триъгълник, това е триъгълник с две равни страни, които се наричат бедра, и една трета страна, която се нарича основа. Околните стени са еднакви триъгълници и щом са еднакви триъгълници, те имат и равни лица. Дължината на апотемата на правилна пирамида се означава с буквичката K или английското K. Това се различава от апотемата на многоъгълник, която помниш ли как се означава? Правилно, с буквичката А. Когато говорим за апотема на правилна пирамида, веднага се сещаш за буквичката К. Височината на правилна пирамида пък се означава с буквичката Х, което си е класическото височина, каквото и да си говори. Хайде сега, мисли много бързо, имам една много интересна задачка за теб. Кои от фигурите са пирамиди? Гледам си аз първата фигурка. И какво виждам? Ами имам основа многоъгълник, в случая е четириъгълник, и стени, които са триъгълници. Това означава, че тази фигурка е пирамида. Гледам си следващата фигурка. Там имам две основи триъгълни, а околните стени са правоъгълници. И се сещам веднага, че това не е пирамида, а е призма. Но тук си справяш много добре. Гледам третата картинка. Една основа отдолу, една основа отгоре. Отстрани околните стени са правоъгълници. Сещаш ли се вече какво е това? Точно така, това е призма, а не е пирамида. На четвъртата картинка пък я вижте каква красива фигура. Имаме една основа многоъгълник, стени триъгълници, които се събират в един общ връх, което всъщност е точно една пирамида. Я виж последната фигурка, много странна фигура. Аз лично не знам точно каква е, може би ти можеш да им помогнеш с това, но съм сигурна, че не е пирамида.
Как ли съм сигурна? Ами виждам, че първо има два върха, тук има някакви много странни фигури, така че 100% не е пирамида. Хайде сега да се упражним. Имаме първа задачка, в която ни питат: правилна ли е пирамида, на която основата е ромб, който не е квадрат? Ромб, който не е квадрат, припомням, че е ромб, който има 4 страни, които са успоредни и съответно равни, но 2 по 2 не са равни една на друга. Което означава, че това не е правилна пирамида. Защото какво ни трябваше за правилна пирамида? Ами трябваше ни основа, която е правилен многоъгълник, т.е. многоъгълник с равни страни. Ако обаче основата е правилен многоъгълник, както е в B подточка, то разбира се, че това е пирамида. До тук мисля, че всичко ти е ясно, пък ако имаш някакви въпроси, винаги можеш да ми напишеш коментар отдолу и аз ще се постарая да ти отговоря по най-бързия начин. Хайде сега да видим втората задачка. Дадена е шестоъгълна пирамида. Питат ни колко са околните и стени. Ами щом е шестоъгълна, то това означава, че околните и стени са 6. Браво! В Б подточка ни питат колко са всичките и стени. Ами една пирамида има околни стени. Щом е шестоъгълна, то има 6 околни стени и една основа, т.е. всичките и стени, както сигурно вече се сещаш, са 7 на брой. Браво на теб! Във В подточка ни питат колко са околните и ръбове. Ами околните и ръбове са равни на броя на околните и стени, т.е. те са точно 6, както сигурно вече си се сетил, а пък всичките и ръбове са сбор на околните плюс основните ръбове. Основните са 6, околните са 6, значи 6 плюс 6, което, както добре знаем, е 12. Това са ти две основни задачки, които ще срещаш, когато се бориш с пирамидата и е хубаво да се ориентираш добре в тях. Хайде да минем сега към още една задачка. Задачка трета. Трябва да определим вида на пирамида, ако тя има 5 околни стени. Ами ако пирамида има 5 околни стени, то тя е петоъгълна пирамида, защото броят на околните стени е равен на броя на основните ръбове, който е равен на броя на ъглите на основата. В Б подточка ни питат ако има 7 стени. И сега ти напомням, общо стените в пирамидата са равни на сбора на околните стени плюс основата. Основата, ако я извадим, става 7 минус 1, което е 6. Тоест, имаме 6 околни стени, което означава, че имаме шестоъгълна призма. Не е призма, пирамида е. Ма добре, че ме поправи. Когато имаме 7 стени на пирамида, вадим една, която е основата, остават ни 6 околни, което означава, че пирамидата е шестоъгълна. Във В подточка ни питат каква е пирамидата, ако има 18 ръба. Преди малко ти казах, че ръбовете на пирамидата са сбор от основните ръбове и околните, а пък основните винаги са равни на околните. Това означава, че ако 18 разделим на 2, ще получим броя на основните ръбове, който е равен на броя на околните ръбове. 18 делено на 2, както вече се сещаш, е 9. Съответно пирамидата има 9 основни ръба. А щом има 9 основни ръба, тя е деветоъгълна. Г подточка според мен е най-интересна, може би на теб се струва най-трудна. Всъщност, когато имаме 11 върха, имаме един връх, който е най-отгоре, т.е. вадим един, остава 10. Всички останали върхове са при ъглите от основата, т.е. основата има 10 върха, което означава, че пирамидата е десетоъгълна. Страхотен си, виждаш ли, че въобще не е толкова трудно. Ето тук искам да ти покажа два много полезни сайта. Първият е с 3D визуализатор на пирамиди. Можеш да разгледаш пирамидата отляво, отясно, отгоре, отдолу, да я завъртиш, да я погледнеш от всякъде, за да си я представяш по-добре. А пък втория сайт можеш сам да си построиш пирамида. Там трябва да съобразиш какви материали да използваш, къде е подходящо да я построиш и направо да си станеш един строител на египетските пирамиди от много отдавна. Ще ти оставя линк в описанието на това видео към тези два сайта, а пък много ще се радвам, ако ти ми напишеш в коментарите за какво ще ти е полезно да бъде следващото видео. Ако видеото ти е било полезно и ти е харесало, не забравяй да натиснеш
бутона лайк, както и да се абонираш за канала ни, за да получаваш известия всеки път, когато качим ново видео. Хайде от мен, чао и до скоро!